Тук вече е Христо Христов. Знаете, това е журналист, който направи сайта за държавна сигурност. ДСБГ се нарича, може да го видите в интернет. И който от много време се занимава с изследване на държавна сигурност, престъпленията на комунизма, особено на държавна сигурност. Днес обаче пускате нов сайт, който ще покаже на нашите зрители, който се нарича Памет. Каква е разликата? Защо ви трябва още един сайт? Първо, добър вечер и благодаря за поканата да участвам. Ами защото паметта за жертвите на комунизма е абсолютно разпиляна. Обикновено сме свидетели, че през последните години особено дебатът беше изместен така, че в телевизионните студия участват и ни други хора, които са работили за държавна сигурност, които се изкарват жертви на отворените досиета. А истинските жертви изобщо липсват. И моята цел е да събере на едно място. Да ви спра тук. Обяснете ми защо това минава в България. Палачите, тези, които са били офицери от държавна сигурност, които са били агенти или доносци, натопили хора, казаха, че са жертви. А натопените, осъдените, изведнъж изчезнаха. Днес виждам предложение на БСП, даже се закрие да приключи тази комисия с досиест. Как си го обяснявате? Защо обществото няма по-буден интерес? Защо го допуска това? Отговорът е в три думи. Не беше извършена декомунизация, нямаше правосъдие, т.е. осъждане на престъпленията на комунизма, нямаше лустрация, 16 години закъснение на отваряне на досиетата. Липса на тази тема в учебниците по история, пет станаха, всъщност думите ми, така както между другото абсолютно всички държави са го направили, защото господин Миков, ако не се лъжа, днес е казал, че не трябва да се изучава социализма. Чул, че някакви хора искали да се изучава социализма. Във всички държави се изучава. И то, когато се отвори страницата за определен период, има профил на съответна жертва, за да могат учениците да не бъдат манипулирани. И то не става въпрос за изучаване на комунизма като тоталитарен режим. Българското народно събрание 2009 година е приело декларация, с която декларация подкрепа решението на Европейския парламент да се сменят учебните програми, така че да може, забележете господин Кошулков, да се изучава паралелно и обективно тоталитарните режими на 20 век. Нацизъм, фашизъм, комунизъм. Точно така. Това искаме. И това защо не се постига? Заради тези причини. Тези хора категорично се противопоставят. Навсякъде е това. В понеделник ще бъде деня за признателност и почет към жертвите на комунистическия режим, 1 февруари. Точно така, да. Това е деня, в който... За шести път в България това е официален ден за признателност и почет на жертвите. И тя датата не е избрана случайно, защото това е датата, която преди 71 години е станало най-масовото убийство на политически, държавен и интелектуален елит. Кое е то, кажете за зрителите? Изпълнението на смъртните присъди на първи и на втори състав на Народния съд. Колко са смъртните присъди дадени от Народния съд? Колко са общо убитите от този съд? Над 2800. А да ви попитам, това е в една малка България, където деца вика, няма кой знае какво. Колко са обаче в Нюрнберг, на Нюрнбергския процес смъртните присъди? 12 мисля, че бяха. Но това не е, това като цифра е добър паралел. Но това не се изразява. Репресията продължава. Затова в този сайт, в новия, който вие и ви благодаря, че го показахте, памет.bg.com, се вкарват и ни други жертви. Наследените, нафилтрираните. Виждам го 44-89. Това е срока, в който ще работи този сайт. Така точно ли? Така. За всички жертви, без разлика на религиозно изповедание, на политическа принадлежност, защото има и много комунисти. Точно там така. Има една отметка. Комунисти, като натисне човек търси, излизат хората, които са били. Ще ви излязат Валерий Петров, ще ви излязат Стефан Богданов. И с документи, какво е правила държавна сигурност за този човек? Защо го е следила? Всичко е подкрепено с документи, като всяка жертва е с индивидуален профил. Това не е само едно име. Вътре е събрана цялата информация за този човек. И накрая са цитирани източниците, откъдето е събрана тази информация. Дали ще е от архива на комисията по досиетата или ще е от държавния архив, където се намират делата на Народния съд. Колко са по ваша оценка жертвите, преследваните, репресирането от режима 4489-та? Горе-долу числото какво е? Няма точна статистика. Сега има... И това е проблема, защото не е правена такава статистика. Има...
така твърденията са за убитите и за безследно изчезналите веднага в първите три месеца след 9 септември се говори между 18 и 42 хиляди. Това е огромна разлика. Огромна. Левите казват, че е около 18, крайните казват, че е 42 хиляди. Но няма точни измерения. Но това е престъпление, което граничи с геноцид срещу собствената ти държава. Да избиеш, дори да са 18-20 хиляди, без съд, без присъда. От тях осъденица 2000, другите са просто разстреляни. В условия на съветска окупация. Това е много удобно. Това е много удобно. Имате ли статистика колко по-късно умират по лагерите, по концлагерите на комунистите, по затворите? Над 20 хиляди са преминали, над 7 хиляди изселени семейства. Но това са едни статистики, които са... Няма архиви. Няма архиви. Няма архива на лагера на Куциян. Няма на Богданов дол. Но има мемуари. Има мемуари на Йордан Вълчев. Има мемуари на други хора, които са лежали в Белене. И аз сега на много малка група студенти им подавам тези неща и казвам, моля, извличайте имена. И започва засичането. Един писател ли ги е казал само, един човек, който е бил, и така се събира информация. Тази информация се качва в архива. И аз призовавам всички хора, които са запазили родова памет за свои близки. Да ви пишат на сайта. Да, това е целта. Те вече пишат. Това не го предвидих. Сайтът е от два дена и аз две сутрини подред, абсолютно, господин Кошулков, трябва да ви призная, че бях изненадан, защото хората казват, аз не открих в сайта моя дядо, а той е бил в Белене. Ми в момента има само 250 профили качени. Викам, давайте сега информацията за вашия дядо, давайте документи, други хора откриха вече своите деди и ми изпращат документи. Давам ви един пример. Как от едно име се събира цялата история на една репресия? Йордан Вълчев лежал на 23 години, описал веднага след като излязъл в Куциян и е написал имената на доста хора, с които е бил там. С които е бил. И е написал едно име Мичо Драндарски. Много ми така ми направи впечатление, интересно име. Пускам го в интернет, попадам в блок народва памет на рода Драндарски. Черпанско-Старзагорски. И там пише, една от дъщерите на Минчо Драндарски е написала книга, се казва, еди каква си. Намирам книгата с малка обложка и казва, тя е майка на депутатът от НДСВ Минчо Спасов. Веднага освободих на Минчо Спасов, казах му, Минчо Спасов, господин Спасов се е качил снимки на своя дядо. Браво. И той ми казва, господин Христов, той не беше само в Куциян, той беше и в Белене. Тази информация няма. И така се засичат нещата. Критиците ви казват обече, че 2016-та няма защо да вадим скелетите от гардероба, а част от депутатите отричат Винтаско Арменков от БСП, казва, че се гордае, че даваме партизанин, че всичко е наред. Може ли да имаме консенсус по тази тема? Може ли да направим този прочит, за който призовавате? Да съберем престъпленията, както пише в декларацията 2009, както прашката декларация го обяви, да чуем нали истината за историята и да я прочетем. Всеки може да я тълкува различно, но ще намерим какви са поуките от миналото, от историята. Че не трябва да се повтаря. Това е шаблонно. Това е шаблон, който сега, когато маските в България паднаха в тази кризисна ситуация и се вижда как ние, като членове на Европейския съюз, едва ли не русител, спасител, трябва да ни е някой на изток. Много е важно да се знае тази история. При условие, че тя я няма в учебниците, аз за това работя, искам тези сайтове да бъдат и те са алтернативни източници на информация, която е документално потвърдена. Вие сам споменахте, че сега БСП иска да... Затвори комисията. Ама нека да припомня нещо, господин Кошлуков. 2006 година кой гласува за този закон? Така, през кабинета Станишев беше създаден. БСП гласува ли? Така е. Ми това доста така мерзко ти да се плюе сам в лицето. 2012 година БСП гласува ли тази комисия да има втори мандат? Гласува. Тя има и двама членове вътре. Те взимат ляв за бой сега, може това да е причината. Не, те искат да влязат в новините, но това е абсолютно неуважение към собствените си действия, господин Кошлуков. Не може да си подкрепил един закон и когато си под обществен натиск да клинчеш, а след това, когато искаш да влизаш в новините, тъй като по друг никакъв начин скоро не сме чули БСП да влезе, да говори отново за комисия по досиетите и за закриването, и то хора, които не са присъствали на нито едно събитие.
Това, което може да направим реално, са да подкрепим хора като вас, които работят за това нещо, за което отново поздравление, извършите огромна работа. Аз ви благодаря, че отделяте внимание на такива теми. И другото, което може би има шанс да стане, макар че парламент е отвърли закона, защото казах, че не му е там мястото, нали, да се разпореди учебни. Имахте предаване точно така. Питам ви, може ли да постигнем второто, защото за закона за престъплението комунизма няма кой да осъдим вече, едва ли се заведат дела, ако сме реалисти. Другите декларации са пожелателни на парламента, но това е факт, както и учебния план. Може ли да вкараме, както би трябвало да стане в България, това в учебния план, работи ли в такава посока? Децата да научат тази истина да има в учебниците. Аз ходя от доста време, т.е. канят ме и в училища в България, и в университети. Свободна държава сме. Хората, които желаят да чуят някои документални факти, като трите фалита на комунизма, като репресиите в лагерите, видяхме като унищожаването на досиетата, защото сега БСП за тези картончета, за които говори, ги е създала тя от унищожаването на досиетата. Това е истината, да. Така че хората, и трябва да кажа, има едно много будно ядро от млади хора. Изобщо не е вярно, че хората не се интересуват и винаги ме питат, господин Христов, защо това го няма. И аз викам, няма го, защото има огромна съпротива. И защото няма политическа воля. Нека да си кажем и тая истина. При едно... Уж дясно мнозинство. Уж точно така, дясно центристско управление, ние да подписваме петиции, то е хубаво, и адмирации за президента, че в петък подписа тази петиция без да се колебае, но все пак това са управляващи. Ако това е приоритет, и аз бих казал, че образованието трябва да е един от приоритетите и в частност тази тема да влезе, значи това са политици, които решават проблеми. Другото е политици, които не могат да решат проблеми. Или които да просто лъжат. Или които не искат да ги създадат. Те трябва да се изберат това нещо. Но в България, за съжаление, през последните години само се говори, само се говори. Затова аз предпочитам с моите сили, с този малък екип, който съм направил, пак казвам, от студенти, които безвъзмезно подкрепят. Този сайт е подкрепен от фундация Конрад Аденауер, защото германците работят най-добре с проблемите на паметта и за нацизма, и за комунизма. За да дадем и ние на тези хора, които още в началото на прехода бяха изтикани в периферията на общественото мнение, да дадем поне паметта, защото без тая памет ни нямаме бъдеще. Отдавна изследват темата. Жестока ли е била историята в България, сравнена, да речем, с Чехословакия, сега Чехия и Словакия, или Полша, с тамошните комунистически партии и репресии? Каква е, къде се намира България? Как е работила в БКП? На първо място по репресии. На първо. Значи на сайта хората, като влязат, има рубрика специално престъпления. И там в отделни статии съм дал документално установени до момента всички най-мащабни репресии, престъпления на комунизма. От убийствата, без съд и присъда, до унищожаване на досиетата. Народен съд, вражеска емиграция, възродителен процес, икономически престъпления. Всичко го има. Защото, когато човек ги прочете систематизирано, и това е била целта, да се видят престъпленията, да се видят и жертвите. С какво ще обяснявате тази уникална, бих казал, азиатска жестокост на българските комунисти? Не виждаме такова нещо в Унгария. Ма тя е внесена. Значи сега при подготовката за Народния съд, това са едни телеграми на руски между Георги Димитров и между Трайчо Костов, който тогава представлява най-високата позиция в БСП. Те си пишат на руски и си казват никаква милост и изборяват процентите. Но аз съм качил един профил на един министър, който е много интересен. На първи ще го публикувам този профил, защото той показва на министър обаче, който е бил извън България към 9 септември, не се връща. Какъв е станал след това? Световно известен статистик, който 70-те години, 76-та година, почива в Виена. Там има плоча в университет, канен е в американски и е считан за световно известен статистик. Ето, това е съдбата на един човек, който е оцелял от... И аз затова искам тези, когато говорим там, трима регенти, има министър-председатели, 22 министри, 8 царски съветници, 67 народни представители. Те са почти безимени, а и регентите ги знаеме. Филов, княз Кирил, генерал Михов, но останалите
Всеки сега си има свой профил. В момента, разбира се, аз ги качвам, но там се вижда документа, с който е осъден, информация за позицията му пред съда и така нататък. Ще ви поканим пак, за да разкажете за следващия период, вече престъпленията след Народния съд и репресиите на режима срещу инакомислещите, дисидентите. Изследвате и този период и тези репресии гледате? Разбира се, разбира се. Това са документално потвърдени факти, че след като се справя с политическата опозиция 47-ма година и всички партии са разтурени, Държавна сигурност и БКП вече се обръща към външния враг. Това е българската емиграция. Добре, ще разкажете, ще ви поканим пак. Благодаря. Това беше предаването за днес, дами и господа. Ще се видим отново следващата събота. Пак също време не сменяйте канала. Продължава канал 3.